палачи. За какво трябваше да заплати със своя едва 30 годишен живот? На 15 януари 1895 година в село Радне Махле, Старозагорско, семейството на учителя Мино Касабов се здобива с първа рожба – Георги. След 2 години семейството се установява в Стара Загора, където бащата е открил книжарната. В този дом минава разните години на малкия Георги. Наделено с изключителен ум и любознателност, момчето отрано открива вълшебния свят на книгата. И скоро само започва да твори, рисува, издава рукописни вестничета, съставя сборници изкуство, които повества свои стихови и радост и преводи. Ето първият му автопортрет. В 2011 година е студент в София. От сега нататък той все по-рядко ще бъде сред своите близки. Благна го далечни светове. Жадува за нови познания. 17 годишен Гера вече е студент в Лайпциг. Ненаситно поглъща една нова за него култура. Изпраща поредица от литературно-художествени писма за най-новите явления в поезията и изкуствата до списание Щопан. Лятото на 1914 година. Гео е в Лондон. Първите му впечатления са нерадостни. Ужас, трясък, спекула, труд, пари, мизерия, пише той на баща си. Завърнал се в родината, Гео издава своите лирични хърчащи листове, посветени на непознати от тогава в България поети. Демен, Маларме, Верлен, Верхар. А първата народна война е започнала. Побоя на бърта на Европа, кърва в смерт ще поваля хиляди и невинни жертви. Загубил част от черепа и дясното си око. Лечение в София, после Берлин. Стъклено синьо око замества изгубеното на фронта. Нови събития разтърсват света. В Русия избухва октомврийската революция. В Берлин се развихва и замира водата в кръв. И тържеството, и погром на главите тълпи, близостта му до левите експресионисти в Германия, дълбоко ще поразят Гео Милев. През 1919 година Гео се завръща в София. Отеха и упование в тревожните дни, които го очакват, ще бъде любимата му съпруга Мила Киран. Ще дойдат и децата, Леда и Бистър. Грижите за семейството и незгодите не ще сломят безпокойния му дух. Той бръсно се втурва за европеизира, да издигне българската култура. Мушава нови, революционни възгледи да му даде театър. Но може привежда цитати на световната литература и любими модерни автори. Започва да издава списания и везни. Везни е оръжие, с което Гео отстоява и брани естетическите си позиции за модерно изкуство. И сам създава модерна поезия. О, дъжд! О, дъжд, обилен и печален! По
кулоарите танцуваща вода. Превъждат да се те на блок, пише своите поеми Ад и Ден на Глева. В превод на Гео Мир за първи път у нашата култура с творби на Владимир Маяковски, Ерос Толев, Уолт Уилсън. Хиляди мери, вярък народ и възход, хиляди боли,
Боле за светъл живот. Хиляди диви сърца и одната сърца где. Диви дешетки на цел, червени крепто простора. Истинно изуцвя на боли жетени стъпена. Разсвени високо, широко на цялата хребет и смут. Първите паднаха в кърви. Надежното стрем бе посрещнат с куршуми. Подростен звук на шрапнелите изтръпнаха и най-смели. Всички бъдени. Ето. Спушват церковна след хрота, пехота, кавалерия, артилерия. Бият атака барабаните. Там! Епически смеле по Андрей, с легендарния топ стреля, снаряд след снаряд. Последния миг, смъртта сатаната! Извика по безнял и велик и обърна назад своят топ. Последната граната изпрати право там, Божия храм, дето бе пял литургии, ектени и се предава. Значи, що значи смъртта на един? Амин! Съкръчи крю, бързо на пул сам на брата си въжето. Велик, сублимен и пустеши. Ясно за гласната за удря в душите тревожна камбана. Удря и е звани. Смъртта кървава вещица слуша във всички дълги на мрака и списка. Ето по всяка далечна бедни с нощта със своите супи ръце. Дълги, безкрайни, улави и стиска зад всяка стена, която може се в сърце. От нощ на безимен тайни. Текоха кървали. Пламнали плати виснаха със светотастен език светото подножие на Божия престол. Събери се на живо месо. Жизнено виска лесата на дърса на черните жители на светлия рай. На Бога свирепо осанна. Рай! Бъжават не става. Палата спря да е кубил. Мир, тишина, настави. Седържител Юсепсе, Юпитере, Агуравазда, Индра, Тот, Ра, Яхова, Салот, отговаряй! Разбива да пошарите се и стигай и ушите ти, дека да убитите. Кой излага нашата вера? Отговаряй! Ти мълчиш! Не знаеш! Ние знаем! Ето виж, с един стук изкачаме право в небето. Долу! Хвърля на гон по сърцето ти! Предземаме штурм небето! Долу пак! По небесните мостове, високи без край, с мъжете и лотове ще снемем блаженния рай върху печалния, кърви обляния, семен шар. Всичко писано от философи, поети, ще се смътне без Бог, без Господар. Септември ще бъде ай! Безконечен възход нагоре, нагоре, земята ще бъде, ще бъде.
През 1954 година от ямата на Илиенския форт са изровени мъченическите кости на стотици избити антифашисти. В череп номер 17 е открито синото стъклено око на Гео Милев. Това око вижда, осветлява и съди. Това око заповядва да направим лазурно сини душите си и живота си. Това око не се затваря никога. Това око е една синя звезда за всички същи. Който погледне това око, придобива очи. Който погледне това око, вижда света. В едва пробуждащото се утро на юни 1925 година от Балкана към градеца К се спуснаха тъмни облаци и само някъде от изток слънцето с коси лъчи, като стара икона, огряваше плешивия лоб на тюрбето. Сребристите блясъци се отразяваха в хълма и тази водоравна светлина удължаваше сенките и придаваше призрачност на къщите и дърветата на градеца, които още сумтяха в топлите си постели. По скулите на художника, без да спират с едва доловимо докосване като сълзи на пеперуда, се търкулнаха първите капки дъжд. Той пое дълбоко още няколко глътки от хладния въздух, загърна бялата риза пред гърдите си и влезе в стаята. Оттам, застанал до прозореца, продължи с възхита да наблюдава как светят мокрите покриви, а плешивият хълм се покрива с ангели, които слизат от небето. Този утринен хълм с цвят на канела не му даваше мира. Сякаш бе напуканата река на стара врачка, по която пълзи надеждата към Голгота, и дъждът не е просто безсрамни на небето, а слепец, който дири съдбата си, моята черна сестричка смъртта. С тази фраза, излята сякаш от френска войнишка песничка, беше се събудил тази сутрин. Тя се въртеше в главата му, докато се миеше, после, когато художникът гледаше лицето си в огледалото, му хрумна, че амалгамата не помня на бялото платно преди рисунката. От опит вече знаеше, че понякога самият живот придобиваше матово-белия цвят на смъртта и поглъщаше всяко едно същество в пустотата на изгубеното усещане на дневните цветове. Сякаш всичко потъваше в куха и пасивна белота. Съкнат пред тези мисли в часовете на обиски, арести, внезапни нападения и екзекуции, пред часа на смъртта, той разтърси глава и побърза да се облече. Докато връзваше нехайната си вратовръзка на художник, за да отиде в дома на Орозови, където го канеха на обяд, той продължи да се чуди какво би могло да значи това внимание от страна на богаташ.
Обядът бе сервиран в летния павилион на градината. Художникът за пръв път виждаше отблизо младата госпожа Орозова, за пръв път. Макар неведнъж по улицата да го беше застигнал техния файтон, стънко нови коне, наметнати с черни мантии, от челата до опашките, върху които бе извезено сребристото О и надменни кучеяш при врея на капрата. Същото О, което бе гравирано и върху крепки порцелан на чашите, на чиниите, супника, вилиците, лъжиците, дори лемените салфетки, които домакинята несъзнателно приглаждаше, очевидно за да следи някакъв особен разговор сред глъчката на гостите. Художникът гледаше лицето й отразено в огледало, монтирано на една преграда в павилиона, замрял в магията, която му даваше случайността да я наблюдава спокойно, сякаш и той заслушан в друг разговор, без да издава любопитството си. Самият кристал на огледалото ставаше леко опушен и това добавяше към нежната й кожа на непокварен ангел едва доловин зелен оттенък, а устните щешкото червило се очертаваха резки и тъмни. Художникът си спомни. Спомни си мислите пред другото огледало тази сутрин в часовете на смъртта. Помисли си, че самата картина, както и огледалото, не се задоволяват само с получаването на едно изображение. Човешката душа, която се оглежда в огледалото или в картината, вече участва в образа и именно поради това неволно участие в самата нея се извършва промяна. Одухотвореното лице на госпожа Орозова властно го привличаше, а в очите й се криеше нещо загадъчно и тъмно, сплотено за тяхната изумрудена светлина, поръсена с златен прашец. Тя пушеше дълги кафяви цигари с уверените жестове на човек отдавна отдаден на тютюна. Сякаш прочела мислите му, ама каза тихо. В крайна сметка душата започва да прилича на онова, което е оставила да проникне в нея. Прилича на стока птица пълна, помисли си художникът. Заслушан трясъка на тези птици, който се носеше от другия край на двора. Внезапен хладен полък и мирис на дим от невидимо огнище му напомниха за още далечната есен. Това е барокково око, някога дразни госпожо Розова. Художникът леко заекна на госпожо и това го накара да потъмнее от свян. Анна се взря, повече с интерес, отколкото с изненада в светлите му и широко разтворени очи, които очакваше да прочете предизвикателство, а срещна смирение. Гледа достатъчно дълго бледата му кожа на човек с несигурно здраве и по тънките му скули, които издаваха склонност към депресия, прочете неговото смущение. Толкова дълго и толкова кратко. За да не успее да разгадае своето смущение, но опитът ти подсказа да не бърза и тя се засмя. Пазете се да не ви чуе господин Розов, приятелю, защото уверявам ви, той е много суетен. Знакът на Орозови е гравиран върху табакерата, пушката, паласките за баруто, дори върху кожения камшик за езда, да не говорим за помпоните на конете, хастара на шапките. Художникът отново я гледаше в огледалото, когато тя обърна главата си и там изрече с тъжни очи понякога сутрин в леглото. Дълго оглеждам тялото си, защото мисля, че той е татуирал това О и върху кожата ми. Беше като зов за помощ. И художникът не можа да повярва. Гледах от стайнови ваши картини, продължаваше да говори Анна, онази и другата от огледалото. Признавам си, че съм смутена, макар аз самата да обичам какви стаи да познавам европейските салони. Много печало сте натрупали в палитрата си. Смъртта ни доближава. Кой знае? Кой може да знае? Пък и да умреш сигурно същото, като да не те виждат. Нали ни учат, че душите не умират? Ето вижте. Анна повдигна лекия си ефирен шал пред лицето. Ум
умряла ли съм? Или ти си мъртъв, Иване? Аз съм. Полета се приближаваше Орозов, а до него с уверена вълча стъпка вървеше банкерът Атанас Буров. Художникът го позна, беше го виждал неведнъж в София. Банкерът не се и криеше, фигурата му, макар и едра, беше стегната и рязко се отличаваше сред отпуснатите тела на старото поколение български чурбаджии, които не мислиха за външния си вид. По това Буров и Орозов си приличаха. Те и семействата им ходиха добре облечени, винаги по европейска мода. Двамата мъже влязоха в павилиона, домакинът се обърна към Буров. Господин Буров, да ви представя един млад художник. Той е от наша игра. Поканихме го да сподели с нас обеда, а и за един разговор. Буров леко докосна периферията на меката си шапка и се усмихна едва-едва. После сякаш сетил се, че трябва да прояви още любезност. Към госта на Орозови добави: помня вашата изложба в павилиона на Борисовата градина. Гео Милев, който изчезна през април, вдигна много шум около нея. Но смешното беше, че един такъв завършен селянин, такъвто си беше покойният министър-президент Александър Стамболийски, също и оцени по достоинство. Дори чух, че ви дал плик с пари. Художникът отново пламна. По страните му избиха нездрави алени петна, усетил се на своя почва. Буров продължи. На времето доктор Васил Радославов ми казваше: парите са тор, на който растат всякакви гъби. Едни са ядливи, други са отровни, бели, черни, мухоморки, печурки. И знаете ли, млади човече, че той беше прав? Парите, ако не се контролират разумно, стават все по-отровни. Иван понечи да каже нещо, но изненадващо мъжете му обърнаха гръб и потънаха в приказката за търговия и строителство. Усетил треперене в коленете си, той се надигна и така излезе през страничната врата на павилиона. Попадна пред алея, която бе превърната в розов тунел. Тръгна направо, без да е сигурен къде ще го отведе, грижливо насипания пясък. Като всички дворове в градецък, и този бе се шумен от сливи, вишни, орехи с тежки сенки. Върви и тополи покрай ограда, елши трепетлики, но розовата му градина бе уникална. Макар фамилията на Орозови да не беше сред най-първите търговци на розово масло и семейството да търгуваше още с картини и бижута, градината им издаваше аристократичния вкус, с който се славяха. Всички в това семейство, най-много от останалите родове на розотърговци, държаха на европейския дух и държани. В южния край на двора бяха пръснати полуните. Орозови ги купуваха лично от двореца Врана, защото бяха прочути със своята издръжливост и изключително широкото ветрило на техните пера. Цветовете им се запазваха свежи, правиха впечатление. Художникът се спря пред тънката телена преграда. За гърба му Анна тихо приближи. Тези птици й харесваха. Любовните им бетвежи развличаха, обичаше да се слушва в тях и се мъчеше да ги разгадае. Понякога приличате на стоока птица пълна, каза художникът, без да се обръща. Долавя мирони. Когато ви гледам в огледалото, виждам истинското ви лице. Дясната ви страна е дясна, а не наопаки, както е при нас, когато се гледаме очи в очи. Древните са смятали, че така се виждат хората в рая. Винаги съм подозирала, че художниците са воайори. Художниците рисуват голи тела, ако това имате предвид, но то е част от занаята им. Искате ли да ви позирам гола? Беше грешница, закоравяла в неумолими перверзни игри, които приличат на любов. И той го усети с кръвта си и на пророк, но вече завладян от магията на устните и очите, и бе решен, че ще отвлече тази хитера. До сега не се беше докосвала до такава жена. Дори гордостта му го караше да я мрази. С ненависта на сираците
каквито всъщност си бяха всички, които пишат и рисуват. Но тази жена го проклинаше с хубостта си. Не. Пък и мислех, че поръчката ще бъде за портрет. Жалко. Защото сте попаднали където трябва. Имате прекрасни данни за голо тяло, но това, което предлагате, е суета. Не е голям онзи художник, който се вълнува повече от голотата на жената пред него, отколкото от самия модел. Анна мигновено оцени умението му едновременно. Тълскае и отблъсква. За мен голотата е срам, а женската голота има опасна власт, особено ако е покрита с блудото на срам и грях. Нали така беше при Яворов? Така беше. Да се опасявам ли, че искате да ме съблазните? Опасно ме, Бог, помисли си Анна. Но все пак можеше да се закълне, че се вълнува при мисълта за този мъж. Застанала пред него, тя се питаше, защо постъпва така? Защо е нужно да изголва душата си пред един непознат човек, а усещаше, че ще го направи. Този разговор започваше да я прави подозрително откровенна. Пречат ли ви цигарите? Цигарите не ми пречат. Дали вашето огледало може да разкаже това, което крие сърцето? Кой може да знае? Огледалото е по-скоро един несъвършен посредник в гаданието за живота, които пък не са нищо друго, освен дирането на причините за отминали постъпки. Или сегашни. Не съм сигурен, че картините могат да бъдат решата на модела, ако питате за това. Анна захвърли цигарата си в една глина на делва и прихвана художника от ръка. Точно за това питах. Но вие избягахте с отговора. Е, добре, мисля си. Вече се опознахме достатъчно, за да започнем. Бог да ми е на помощ. Какво се прави? Сигурно ще поставите стол на подходяща светлина, ще потънете срещу мен. Ще поставите, ще опънете срещу мен статив. Така ли правят в европейските ателиета? Промърмори той. Анна се спря на място и рязко пусна ръката му. Забелязвам, че използвате иронията си на неуместни места. Аз наистина живея доста от времето си в най-хубавите градове на Европа. Знам, знае го целият град. Изречен мило художникът, но Анна сякаш не го слушаше и догонваше някаква своя отдавнашна мисъл, преситена съм от маскарада на София. Уморяваме просташката претенциозност на новите чиновници, които усетиха, че държавната казна е източник на власт и препитание. Изведнъж станаха големи, надути простаци, счетоводители, касиери, борсови посредници, застрахователни агенти, шпиони на банки, дребни търговци, дребни бюрократи, учители, всички те, до вчерашни селени, се дават смесица от ефтина селска пресметливост и до лежерно поведение. Това ги води до слабоумие. Художникът гледаше Анна със смесица от изненада и недоверие. Не беше очаквал такъв внезапен порив на ярост от тази крехка, светлока жена. Май нищо не прощавате. Щеше да ви отива униформата на военен хирург, режете и оставяте другите да кърпят. Анна сви скептично устни. Няма причина да съм милостива. Затова предпочитам да живея в чужбина. Не стъпвам в България поне половин година. Париж ме забавляват чудатостите на следвоенните години. Тази ужасна война промени хората. Да, изглежда, че тази война ще роди много идиоти. И все пак вие сте доста дръзка. Анна Вукела се засмя, а художникът с възхит отбеляза чаровният ерос, който се скри в ъгълчетата на устните й. Защото съм хубава. На хубавите жени всичко се прощава, дори мрачните банкери от тайфата на мъжа ми посещават дома ми само за да поседят до прозореца и да ме погледат. Всички ли мъже оглупяват около вас? Защото оглупяват? Водят се от инстинкта си. Вие също ме харесвате днес. Докато мъжът ми ви поръчваше портрета, вие насваляхте очи от мен. Дори Атанас Буров забеляза. Този човек е опасен, умее да вижда всичко. Вие не знаете, но той ви препоръча на мъжа ми. Смущавахте се.
После ме гледахте не направо, а пак в огледалата. Смущавахте се. А аз се наслаждавах на вашето смущение. Впрочем, какво беше онова за полуна? То е странна птица, прилича на непокварена душа. Всъщност има двойнствена природа. Като жените, нали, допада им да живеят двойнствен живот. Анна отново хвана художника под ръка и го поведе по алеята. Хайде да се връщаме. При другите гости, защото не е учтиво да отсъстваме толкова време. Горките вече изгарят от нетърпение да разберат къде сме и сигурно гадаят какви ги вършим. Анна имаше право. Жените ги посрещнаха с размяна на многозначителни погледи, но за сметка на това господата се бяха скупчили с чаши бенедиктин и пури около Буров и с интерес слушаха разсъжденията му за делата на кооперативната банка, които безсрамно насърчавали кооперативното розоварене, а оттам подбивали печалбите на истинските патриоти, розотърговците. Присъствието на Буров, неколцината провинциални търговци и лихвари, се чувстваха като безсмъртни членове на търговски и политически олимп, за който тайно си мечтаеха. Размахът на Буров, смелите му обобщения за икономиката или презрителните епитети, които с лекота лепеше по имената на царедворци, банкери, политици го караха да изпитват сладост на Том Майер, на посветените във висшите дела. Самият Атанас Буров се забавляваше, защото отдавна бе разбрал, че на подобни сборища на първенюта няма особено значение какво говориш. Затова той с лекота прескачеше от финансите си към декотето на Мими Балканска, която за Коледа пееше в Юнион клуб цяла вечер срещу 25 000 лева хонорар. 25 000, знаехте ли това? Кимаше важно Буров, а търговците унило кимаха с глава. Другите важни разговори той водеше насаме. Без да пропусне да се увери, че няма трети свидетел. Аз предлагам да попляскаме за ръкопляскаме. Предлагам да ръкопляскаме за друго, защото тя ни накара да станем са причастни към атмосферата на един роман, прекрасен роман, за който след малко ще говорим, на Веселин Стоянов. Тук някои хора малко ме объркаха, като се настаниха без да съм ги поканил, но няма никога не беше. Нека да благодарим още един път да ръкопляскаме на Стоянов. Предлагам да извикаме и автора, Веселин Стоянов, да стане да се поклони. Сега, Веско, залепи ни отзад, това е Анна Орозова, за която е там отзад. Или на стъклото. Абе, напиши ти по... Къде да говори? Където искаш, не е страшно. Отзад там. А, така, служи го. Мога ли да кажа две думи? Това е една снимка на Анна Орозова, предоставена ни от Донка Йотова, неуморната Донка Йотова, да, която я откри из архивите. Мога ли да допълня, когато Доче, когато той дойде при мен с ваклици очи, като се разрева и извади снимката и вика, ей, това е Анна Орозова, 20 години пиша за нея и така нататък. Така. Сега, уважаеми дами и господа, това се разбира се и леко шеговите наши отношения, всички тук сме приятели, близки. Не знам, там виждам, тук има 2-3 свободни места, ако иска някой да дойде. Както реши? Мария, заповядай, ела с тебе, че е събрата. Има още 2-3 места и тук. Поне двама човека, ако искат да дойдат. Така, уважаеми дами и господа, значи преди да започнем,
искам да поканя хората, които ще вземат участие тази вечер в отбелязването на годишнината от рождението на Геомилята. Това са, както видяхте, без да ги поканим, естествено пристигна Христо Карастоянов. Брат ми Владо Янев. Обаче, Иван Границки къде е? Разговаря се само в себето. Те още разговарят. В този момент ще дойде и той. Марин Добрев, не виждам. Тук, Марин, моля се, заповядай, приятел. Искам да дойдеш тук, да освободиш място, не за да. И веднага да отидем там. Марин Добрев. Да. Петър Драгиев. Аз съм пустил. Петро, моля се. Той ще не заслужава. Той е главен човек и ще не заслужава. Моля се, Петро. Иван Границки, най-големият виновник, е там, до верху. Сега, не знам как ще бъде възприето от моя страна и така нататък. Аз винаги казвам в един момент неща, които не е редно да ги казвам. Но, примерно, бих казал едно такова нещо. Има стойностни творци. Тези стойностни творци, по принцип, не се харесват в родния си град. Там някой не ги харесва. Поред причини. Знаем ли, той е такъв, инакъв, еди, после еди, така. Няма никакво значение дали той е голям, малък. Те си говорят по принцип. Не ще да влизам в никаква конкретика, но искам да ви кажа. Заклевам се в всичкото това, което е литературна критика в мен. Веско Стоянов е значим съвременен български писател. Единственият, който може да ме репликира, е Христо Карастоянов, който в момента ми каза, откриваме. За и топлата вода и колелото. Така. Това обаче го казвам заради друго, уважаеми дами и господа. Защото не всеки ден в един друг град, когато представя някакъв си там писател и така нататък, ще тръгне да отиде да го уважи дори кметът на този град. Да му кажа, че се възхищавам от него, без да го познавам, само заради това, че той е дошъл да уважи един такъв значителен писател, какъвто е Веселин Стоянов. Браво! Сега, значи ние имаме една идея, която не знам колко е добра, колко не е добра, но като виждам колко много хора сме се събрали, а пък аз мислих да съберем 10 човека, и още 3-4, и даже казах, по-добре да бъдете в публиката, а пък ние да приказваме и се сменяме, да симулираме присъствие. А сега, като виждам колко много хора са събрали, даже леко съм изумен, но и не съвсем. Защото ние искаме тая вечер, събираме се писатели от цяла България, както виждате, да поговорим за този роман на Веселин Стоянов. Наред с това, не искам да поговорим и за времето, защото както и аз писах моята рецензия, а и Владо Янев, а и Христо Карастоянов, значи ние и тримата, независимо един от друг, писахме рецензии, в които всеки един от нас отбеляза времето като основен стожер на роман. Основно Веселин Стоянов отрази онези най-страшни години на България. Между 23-та и 25-та година. Това са най-страшните години на България. И той ги отрази по един художествен начин, не документален. Аз ги отразявам документално, но той художествено ги отрази. И затова ние искаме да поговорим едновременно и за романа, както той го е направил. Ако трябва, ние ще го критикуваме.
критикуваме, но Христо Карастоянов веднага ще ми каже защо да го критикуваме. Все ще се намери някой държавник да напише моделът и неговите злополучни критици. Не казвам злополучни СРС-та. Това вече много. Това е друго. В този смисъл ние искаме да поговорим за онова време, защото онова време е времето, което е толкова близко до нас. И онова време е най-страшното време. Ако ние не го разберем, а Веско ни го е представил, казал ни го. Даже бих казал аз, който се съпротивлявам. Аз искам да приемам този роман като любовен роман. Философски любовен роман. Но знам, че това не е вярно. Знам, че е по-право Карата, който твърди, че главният герой е Бунев. Защото няма как да представяш 25-та година и Иван Милев да е главният герой. Естествено, че он е който е носител на идеите, на това много да. Други въпроси. Сега не искам да влизам подробности, извинявай. После те ще говорят. Аз искам да кажа няколко сюжета. И ще тръгна от там. Днес се навършват 116 години от рождението на Гео Милев. И 74 години от смъртта на Милю Касабов. Какво съвпадение? Ама искам да ви призная, а за първи път тази година го констатирам, не аз. Обади се моята приятелка Добрина Славова и ми каза, Жоре, той Милю Касабов не беше ли умрял на 27-ми? Аз съм писал толкова много за него и съм писал, че на 27-ми е умрял и не бях го забелязал. Искам да ви кажа, това са последните мухикани в журналистиката, които на специалистите правят и то написали книгата баща и си. Така че, Добрина, ако си тук, много ти благодаря, скъпо. И от сега нататък винаги имаш интервюта с мен. Благодаря предварително, да се спава с дълго. Значи искам няколко сюжета, преди да влезем в темата. Сюжети са много важни. Книгата отразява 25-та година, месец след атентата Света неделя. Това е най-страшното време за България. Тук е един от най-големите специалисти, Карастоянов, той ще говори после на тая тема, художествено обаче и наивен така, как се казваше? Историк. Историк. Той ще си каже своето мнение, но аз искам да кажа друго. Мен ме интересува за тая книга, тъй като мен са ми крали няколко пъти през живота ми и аз съм се ядосвал. Да пита човек защо съм се ядосвал. Сега за първи път, като прочетох романа на Веско, то не може да се нарече кражба и не е кражба, разбира се. Веско индиректно ме е цитирал там на 3-4 места. Взел е от мен мои изследвания, които ги интерпретирал художествено. Не мога да ви представя какво удоволствие е това. Значи един литературен историк, даже ако щете чист историк, той за това работи. Някой ден някой да вземе да го изправи и да го интерпретира художествено. Веско това го е направил прекрасно. Няма да влизам в подробности, само ще ви кажа за някои сюжети в романа. Първо, познавали ли са тези герои, за които говори Веско? Да, познавали са. Там главни герои са Иван Вълков, Иван Милев, Орозова, нейният съпруг, Буров и така нататък. Значи, моите изследвания за дядо Милев, за трагедията му, за трагедията свързана с Гео Милев, без да влизаме в никакви подробности. В един момент, на 20 май, т.е. точно 4 дни след като, 5 дни след като Гео Милев е изчезнал, беседно е изчезнал, брат му и бащата са в София, при генерал
Начев, шефа на полицията, обществената безопасност, как се наричала тогава, който е един от организаторите и съучредителите на Лига, на военната лига, който е първият приятел на брата на Геомилев. Това го казвам за първи път. Брата на Гео Милев също е един от учредителите на литература на военната лига. Да. И те отиват при него и го молят, и го питат за брат си, за сина, и те казват, и он им казва: няма такъв човек, ние не сме го приемали тук. На 25 май същия този човек начин отговаря на съпругата на Гео Милев, че никога Гео Милев не е задържан в полицията. Ние разполагаме с оригинала на това писмо, а той е извикан на 15-ти. На 18-ти съпругата му и Пенка Касабова са го видели на третия етаж. До 23-ти се знае, че той е бил там. И те отговарят преждевременно, че няма такава работа. Вие не разбирате ли, че това е много равносилно на това, което живеем ние в момента? Ние не знаем и какво живеем, какво ни казват, кой кого подслушвал, какво станало, какво не станало и така нататък. Това са ужасни неща, които са случвали 25-та година. Да не влизам в такива подробности. Най-голямата трагедия е за бащата. Милю Касабов, искам да ви го покажа тук някъде, ето вижте се. Вижте му какъв мъж е, черпанлия. Можете ли да се представите този мъж, невероятен, да се откаже от битката? Той продължава битката и я води до край. И Веско тук цитира един разговор, който той, разбира се, художествено е интерпретирал. Разговора той го дава между Буров и Иван Вълков, а всъщност разговора, истинския разговор, е между митрополит Павел. Това е митрополита, който наследява нашия митрополит Методи Косев, и който също е близък приятел на Милю Касабов. И в момента, в който става тази трагедия, драма, в един момент Милю Касабов го изпраща в София. Той се среща всички министри. Среща се и с министър-председателя. Накрая го пращат при Иван Вълков. И тогава Иван Вълков му казва на него: аз се разпоредих за Гео Милев. Иван Вълков: аз го поръчах. Ти си го писал, аз го поръчах. А така е казал митрополита и така е записано от Милю Касабов. В този смисъл той го каза поръчах, в оригинала е аз се разпоредих. То е едно и също, вече тук е въпрос на интерпретация. Единият израз е по-силен, другия е по-малко силен и така. Да оставим тези работи. Значи, това са фактите. Тези хора се познават. Нещо друго. Ще ви кажа нещо, което никой не знае. Или пък, никой. Много хора не знае. 24-та година, една година преди да стане тая трагедия, там, където сега е на Калитин, подполковник Калитин на паметника, там се прави тържество. 3-4 години има в Стара Загора инициатива да направим паметник, ма не паметник, да направим мавзолей, косеница на русите, които тук са загивали за свободата на България и Стара Загора. Знаете ли кой е в основата на тази идея? Ей този човек, Милю Касабов. Това ние не го знаем. Аз мога да извадя документи, които да видите, че там пише: шеф на това обединение е митрополита, заместник шеф е местния еди кой си там областен управител,
А пък деловодител и касиер е Милю Касабов. И в 24-та година Милю Касабов посреща своите гости тук в Стара Загора, изнася една прекрасна реч. Нямам и време да ви обяснявам как е събирал той парите за този паметник. И знаете ли какво се случва? Пристига на срещата тогавашния министър-председател, който се казва Александър Цанков, министър на войната, който се казва Иван Вълков, пристига и министъра на вътрешните работи или пък на Еди Клос, който се казва Русев. Не е Русев. Значи не е министъра, а пристига на обществената безопасност. Този другия, сега извинявай, не е толкова важно. Държи речта Милю Касабов, ръкопляскат и Иван Вълков отива и му стиска ръката. След две години съпругата на Гео Милев, т.е. не съпругата, майката на Гео Милев ще каже на Милю Касабов: но ти стисна ръката на убийца на сина ни. А Милю Касабов ще й отговори: не аз му стисна ръката, той стисна моя. Искам това да се знае. И още едно нещо искам да кажа, преди да отидем към това. Другата страна за познанствата в романа, защото ние ще говорим и за романа, но и за времето. Всъщност, тези хора, за които и Веско говори в романа, и той поставя въпроса там: защо убихте Гео Милев? Защо баща му Милю Касабов, един от еди-коси и така нататък? Тези, знаели ли са кой е той? Разбира се, че са знаели. България не е била толкова голяма. Културата не е била толкова голяма. Графоманията, извинете, не е била толкова голяма. Тогава. Знаело се кой. Да не говорим за другото. Значи, знае се, Гео Милев, понеже е знаел всички европейски езици, е изпратен на фронта дойран, ама съвсем в тила на противника, с 20 на немски войничета, специално обучени, и послушват врага. България се бие по това време срещу Англия, Франция и Италия. Това са любимите иначе дестинации литературни на Гео Милев. А той трябва да ги послушва и автоматично веднага изпраща всяка информация на българския генерален щаб. Знаете ли кой е бил на телефона на българския генерален щаб? Един млад, по това време, 20 няколко годишен, току-що произведен за полковник, типърва. Вие знаете, ние от ефрейтор напоследък на генерал произвеждаме, а тогава от никакъв са го произвели на полковник. Казвал се Борис Сакс Кобургоцки. И по телефона Гео Милев, когато е съобщавал какво ще се случи, какво няма да се случи, отсреща на телефона е бил Симеон Сакс Кобургоцки. Борис Сакс Кобургоцки. Значи, това го разказа Йоно Митев. Тук има човек, и те могат да ме светнат. Това е някакъв професор, за който аз много не знам. Йоно Митев. Но аз малко го познавам, лично го познавах. Той разказваше и много други интересни работи покрай тези неща. Той написа един спомен, който накрая каза следното, и с това приключвам. Значи, той каза там, в този спомен. И тъй се затваря пъзела, защото няма доказателство. Вие представете ли си за едно такова убийство, като Гео Милев, да има доказателство? Значи, един ден Симеон извикал на рапорт Иван Борис, да, извинете, като казвам Симеон, без да искам, нали разбирате? Простете.
простен. Простен. Да, простен. Да. Иван Вълков е бил на рапорт при него, за да му каже доколко глави са отсякли или еди пост. Естествено, че не са говорили такива неща. При да тръгне от кабинета си, Борис го спрял и казал: извинете, генерале, вие четете ли списание? Той казал: не, господин ваше величество. Той казал: трябва да четете. Прочетете последната книжка на списание Бомбан. Там аз съм изобразен като цар Агамемнон, а вие като генерал Ахил. Иван Вълков казал, козирол и казал: разбрано. Браво. Извинете, няма преки доказателства. Разбира се, че няма как да има преки доказателства. Но той е казал: разбрано. И се е излязъл. След което Елвия го няма. И затова аз съм много благодарен на Веско, че аз издирих прякора на семейството на Иван Вълков. Семейството се е казвали, баща му всички в Казала го наричали Юридечката. Бащата на Гео Милев, Милю Касабов, казва на жена си: ти представяш ли си моя син да убие сина на Юридечката? Това е абсурдно, но Юридечката винаги ще убие. Защото това са комплексите. Това е Едипов и така.
и колко било възможно. Защото са ни нужни за нас самите и в трудната борба за човешката душа, това не са мои думи, нали художникът Иван от романът на Веско казва, смисълът на изкуството, ако има смисъл, е да се бори за човешката душа. Романът е изграден на 7 ескиза. Не е много трудно да се види алюзията с 7-те цвята на дъгата. Авторът само е сменил светло-синия с белия цвят, ескиза в бяло. Естествено, художникът, че и писателят са заникали без белия лист, без бялото трудно. Седмицата от дъгата посеща за седмото изкуство, киното. Пиесата на Веско моделът и неговият художник, която има награда от 2003 година в Шумен, мисля на много българска драма, е по-камерна. Затова пък едновременният роман е изключително кинематографичен. Ярки характери, актуална фабула, активна фабула, драматично напрегнато действие, мощна чувственост, атрактивен диалог, честа смяна на постановката, второстепените герои не са фонови, а са част от цялостното авторско послание. Луничевата проститутка е Калиста Змелани, приятелката на Анна от Пъричкия пансион. Прислужна си тъжалка, ще ги да забравя под офицечето с мазани нещо и нарушените хора. Не ще и дума, че в романа и в евентуален филм главните роли, според мен, са за художника Иван и неговия модел. Красавицата на Морозова. Но герои като банкерът Анас Булов, генерал Иван Булков, търговец Александър Морозов не са в епизодични роли. Те са лица от първата линия на действието и като сюжетно присъствие и като авторски внушения. Една задължителна оговорка. Като заговорихме за театър и кино, моделът и неговия художник все пак е по-близо до Куклен дом на Ипсен, отколкото до сериала Стъклен дом на Битвия. Ако някой се засили да прави по роман любовен екшен с привкус на килограми розово масло, стрелба и щипка ахинора, трябва да се стресне, не да се трудни. Моделът на неговия художник е не само, но най-вече любовен роман. Роман за любовта. Ако във втория роман на Елизабет Костова Кръцина лебеди, мисля, че ще ме разбере, че сравнението не е случайно, по-добър според мен от първия историкът, любовта се разкрива като пътуване от една картина. В романа на Веселин Стоянов любовта се разкрива като ескизи, пътуване към една картина, ахинора. Най-добре в романа, още не нарисуване, описва Анна. Тогава е нарисувай, нарисувай ми душа. Остави очите й да плуват в горчината на копнежа. Спасни пред устните ми вуал, за да остана недостижима за живота. Така ще ми направиш жената на своя живот. Но не знам дали няма да ти горчи. Ще горчи, разбира се. Коя е истинска любов? Слъбни. Или пък истинското изкуство. Но това, че горчи, не означава, че е любов в кръвопрошение, ако използвам определение на Иска Кръпачера за островът новия роман на Александър Секулов. С тази седмица вестник Стандарт ще излезе като лицензия нещо. Иван и Анна се обичат като пиета, пролетен пейзаж, обручение, молитва, разпятие, но драматизмът на връзката им не унищожава романтичната магия и усилва. Затова възприемаме любовта им не като кръвопрошение, а като, оставайте за преувеличението малко, кораба царените платна, бягаща по вълните, като приказка, нищо, че е стъжен край. И Ромео и Жулиета е стъжен край. Но аз ще помним отровата, ще забравим да речем стиховете за Славия и Чучулигата. В любовта на Иван и Анна също чуваме трелите на Славия и Чучулигата, а не красиците на пълните, въпреки че точно пълните се разкарват по страниците на моделът и неговия художник. Затова няма да се съглася с Анна, че в любовта тя и Иван са аргонавти от две различни експедиции, които имат различни цели. В любовта те са аргонавти от една експедиция с една цел. Събира ги не златното руно, а жаждата да разгадаеш душата на другия, общата душа в любовното сливане. И всичко това като сън. Сънът като личното приключение на душата ни, а не като утопция на тяло. И само за да кажа, че литературата, въпреки цялата ми любов към киното, истинската литература е по-силна, ще припомня невероятен език. Тук съм по-близо до Владо Яни. Красив език, още първата страница, още бялата страница, ескизът бяло. Яна го прочете в края на тази страничка. Слушайте само. Този утренен хълм с цвят на канела не му даваше мира. Сякаш бе напуканата ръка на стара врачка, по която плази надеждата към Голгота и дъждът не е просто безсрамие на небето, а слепец, който дири съдбата си. Браво! Само искам тук да дам една информация. Доколкото знам, Веселин Стоянов е
премиеросал книгата в каталог, но и дали, дори да не е премиеросал, тя беше представена в Габарево доста преди да бъде представена в Стара Загора. Така че това не е за първи път. Тук някой каза, че кратко явно религиозно.
Годиря, точно по линията на времето, където безспорно Иван Буров е един от основните герои, разбира се, защото има сега с друг да е големият герой на 23-25 година, освен този тип хора като него, но като един своеобразен контрапункт, който хуманиста писател е противопоставил или поне е загатнал, че може да има някакви противопоставени. Това е една философска любовна драма, която той вкарва в този сюжет. И аз се възприемам тази философски драматична и така нататък история от гледището на, както аз го бях писал даже, като двама маратонци, които са хукнали, тичат, бягат по своите писти, обаче са в различни писти. И някъде далеч в пространството, във времето, те се пресичат. Те се пресичат, но те не могат да спрат или спират само за момент. Те се разминават. Това са Иван Милев и Анна Морозова. Веско така ги е изобразил. Те са два различни свят. Единият свят на парите, на мощта, на силата, на властта. Буров не случайно каза, парата е власт. Извън властта вече има нужда от развлечението, от шпионажа, от това, от това всичко го има в романа. И това е подсказано в романа. И ние живеем всъщност днес в този роман. Страшното обаче е друго, че Веско е показал в този роман, че най-важното нещо в крайна сметка е любовта. А тази любов е трагична, тя е невъзможна. Защото се срещат две личности. Иван Милев, естествено, тук искам веднага да, понеже мен е удобно да говоря пред Марин, всички сме наясно, че не става въпрос за документален роман. Това са идеи, които той интерпретира. Ние бихме могли да го критикувам и да казваме защо това не си направил, другото не си направил и така нататък. Това го оставете. По-важното е друго, това, което е направил Веско. Той е показал, че най-важното нещо на този свят, в крайна сметка, се остава любовта. Но дори и любовта може да бъде обречена и да няма никаква перспектива. Тогава, когато тя се подчинява на някаква класовост, защото героите са от различни класи и те не могат да прекрачат онази граница, която личният им морал не разрешава. Иван Милев, който непрекъснато говори, аз, който съм тръгнал с на бос крак с на ламите, как така тя ще му дава копринените ризи? Обратно, как той ще приеме или тя ще приеме неговото благоволение? Там, където те се срещат като двама маратонци, които се разминават, всъщност там се е докоснала душата им. И тази душа, която се е докоснала помежду им, е останала под формата на една картина, която се нарекли, която Иван Милев нарекала Финора. И никак не е случайен финала, в който Иван Милев упорито отказва да разкрие истината, че наистина той е бил нарисувал Анна Морозова. Не, не, няма такива работи. Той е нарисувал душата си, разбирате ли? Той е нарисувал собствената си представа за любовта, за красотата. Как така той ще продаде това с пари? Значи, този роман е битката между властта и таланта. Крайна сметка. Талантът е горд. И аз искам да поздравя Веско за тая гордост, която той ми изпраща. Много ти благодаря, Веско. Последни думи на Веско. Как последни думи? Аз направо тук се захванах за главата. Цели 3 часа. Аз
общи линии останах с впечатлението, че съм написал няколко романа. Всеки става и казва, че някакъв друг роман е прочел. И аз така викам, ако става с нещо, други романи съм написал. Какво да ви кажа за тази книга? Аз ще говоря малко за едната хронология, за начина по който я писах и така нататък. За другото мисля, че говориха моите приятели. Всъщност трябва да ви кажа, че тази книга затова има една такава хубава премиера тази вечер, даже според мен е по-хубава за мъжката. Като богатство на хора, на приятели и така. Защото идеята за тази книга пак е свързана с един казаначен, с един старозагорец, да го кажа. Значи в прекрасната си книга «Хляб и рози» Константин Колев, покойният Константин Колев, разказва как имал една среща с една от безкрайните анимрозови в този род. И там той подхвърля идеята, че твърде е възможно тази картина, дали не е възможно тази картина да е също станала розова, нарисувана от Иван Милев и така. И тази Анна Розова, с която той говори, мисля, че е някаква внучка, тя в момента каза, мълчи, нищо конкретно не казва, но накрая му дава една снимка и това е тази снимка, която е тук на... която по-късно добра намери. Ето да, тази снимка. Тя не отрича категорично, че не е, но не казва и, че не е. Нали? И той така подхвърли в книгата си някаква така идея, че може би има нещо романтично и така. Мене не остана нещо от тази книга. Трябва да ви кажа, аз се четах някъде в 85-6 година и така други години пред мен накрая се ми се въртеше някакъв художник, нещо с обществото, тъй и започна да тази идея лека по лека да се оформя. Истината е, че в продължение на тези 25 години аз си пишех отделни идеи, отделни пасажи, без да сядам сериозно върху книгата. И когато миналата година, по-миналата, останах по болест в къщи, след това е без работа по други причини, реших, че е крайно време да седна и да направя тази книга. И аз я направих. Сега радвам се, както разбирам по вашите думи, че е станало нещо добро. Още един път искам да кажете и другите го казаха, че това не е книга за Анна Орозова и за Иван Милев, макар че те са дълбоко в целия сюжет, но това е книга за модела и за неговия художник. Това, че съм по тези двама души, са ми като основа в писането на книгата, е най-добрият случай, защото се оказа, че те и двамата са много интересни като хора. Анна Орозова е била една европейска дама от европейски вид, смисъл връх. Кортизанка. Кортизанка. Освен кортизанка, тя е много, много и така... Те са красиви кортизани. Да, е, кортизако, съм много интелигентна. Така половината година живее в Европа и тъй. Иван Милев е като че ли възможно най-блестящия образ за описане на художник по това време. Значи Марин Добрев го каза много добре. Той е като че ли... той никой не мяза на него по това време. То Николай Ренов, то никой не е наоколо, всичките добри художници с добри качества и те нататък, но него и неговия живот, самия живот е като че ли един блясък, нещо така като избукване и след това изчезва. И разбира се, колко трябва да събереш малко тези двама души, за да се получи една хубава история. И още повече, че историята сама се нарежда в най-мръсното и най-противното време в новата българска история.
като не говорим за днешното, защото днешните неща са други. Но суния убийства на хора и т.н. от едната и от другата страна терор и така. Мисля, че затова книгата има своя успех, защото влезе в вярно време с верни сюжети и с верни персонажи. Другото са мои така вътрешни усещания, вече и там, който е чел и който ще почете, ще разбере. Така че най-напред трябва да благодаря наистина Константин Колев, чиято идея от онази книга просто влезе в моята глава. Вярно, че аз я написах 25 години по-късно, но от тогава ми влезе тази идея. Сега, доколко е била самия той беше убеден, че е имал нещо. Това е историята на тази книга. По-нататък, вие знаете, писане, изглеждане в времето, в хората, в събитията, в начина, по който живее художника, в смисъл възможността, неговата възможност да бъде честен или да загърби тази възможност и да тръгне по другата, по другия път, който и днес виждаме, за съжаление, в много хора. Другото, което мога да кажа още за книгата, разбира се, моя приятел Иван Грински, с който така добре работим като аз като автор, той като издател. Даже така някога, като са ме питали, ме ти сега защо само там, аз отговарям с отговора на Чудомир, което са питали той защо издава само в Хемус, мисля, че беше. Издателство. Да, защо само там издаваш и той вика, аз не обичам да си сменям полога. Така е. Хубав отговор е, така е. Да. Освен това искам да кажа за това, че в Казанлък, въпреки така, както се казва, има и така повеи на злото и те и нататък. Това е лексика на Иван Грински. Искам да ви кажа, че в Казанлък, благодарение на нашия кмет Стефан Далянов, благодарение на Росен Георгиев, който много помага на казанската култура, двамата заедно в фондация Българска роза, също с която издаде, помогна за издаването на тази книга. Това е една благодарност, защото искам да ви кажа, че тези неща са много важни. Обикновено на творец... Кажи за Румен Денев и за доктор Неголов. Защото те също бяха издадени благодарение на Росен и на... Да, благодарение. Да, това имам предвид. Доктора, обществото, там кмета и т.н. Знаете ли, има един момент, в който хората си като той, нали, сега пише книжки, тъй. Да ви кажа, на мен винаги ми е било по-лесно да се справя с текста, отколкото си намеря спонсори. Но последните 2-3 години, така благодаря и на Росен, и на Пшината, и така хората помагат. За някой обратно. За някой обратно, да. Така че това около книгата, вероятно в някой ще има въпроси и т.н. в общи линии. Моя телефон е известен, имейлите, при Жоро може да ги намерите, винаги може да си говорим. Аз съм, нека да се похваля малко, извинен съм, че така непознати хора ме срещат, хора, които са прочили, непознати хора ме срещат и са много доволни от възможността да надникнам в това време. Искам да ви кажа, че за мен беше също такова удоволствие. Не забравяйте, ние днес нещо се умотахме около днешното ни време, което в общи линия е доста нестабилно, мръсно и другите думи са в лексиката на Иван, той ще ви каже какво точно, за империята на злото и т.н. Но искам да ви кажа, че ние не познаваме 20-те години, а те наистина са нещо много интересно. Те са нещо много интересно и съветвам ви, когато имате възможност, търсете автори от това време,
търсете картини, възможно всичко това от културата на това време ще видите много интересни неща. Най-важното тогава все още хората са откривали България по една, по един изумителен начин. Те са откривали с някаква радост, въпреки всичките тия нещастия с войни и т.н., които следват. Хората са ги откривали с... Докато днеска ние не откриваме България, днеска ние закриваме. Днеска всички ние казваме майни ги тия, майни го той, майни го ми и т.н. А патоса на 20-те години не е нещо велико, много интересно. Той може да помогне на всеки един да се гледа в родината си. Съвсем в края приключваме. Искам да помоля Сава Василев да дойде от Савата тук ли е? Радо, къде е? Ако го няма, ела ти. Значи, пристигнаха от Великотърновския университет наши приятели, които също, те са от Литературна лига Север, дойдоха да уважат Веско. Докато ти му кажеш поздравлението и кажеш за това нещо, аз ще идат донеса наградата, защото му обявил и награда за и приключва. Да не прибереш пак. Уважаеми приятели, ние, така се каже, прескочихме планината и имаше защо да я прескочим. Много сме впечатлени от всичко това, което се случва тук, най-вече като настроение, като дух, като усещане за това, че действително в литературата ни нещо се случва. Аз поначало и приветствам това, което каза автора в последните си думи, че 20-те години имало един патос. И мисля, че ние като започваме да говорим за това в какви тежки времена живеем сега и като 20-те години, не бива да забравяме, че българският дух, независимо от времената, в които живеем, той си има своите сили, своята жизненост, своята красота, която не умира. И ние сме част от това. Аз мисля, че тази вечер ние бяхме част от тази красота на днешното ни време и то осъзнатото чрез това много трудно време, което е времето на 20-те години. Аз искам да отбележа, защото все пак времето напредна, искам само да кажа, че ние сме тук заедно с главния редактор Сава Василев. Сава, Ивала е. Хвайте на теб ти прилича. Ивала тук е. На теб ти прилича да кажеш нещата. Ето, точно аз бях едно обвинение и ти си говориш също. Веско, поздравление. Надявам се, че ще бъдеш наш автор. Искам да ви поканя на 10-ти, не знае точно часа, в регионалната библиотека, да представим последния брой, излязъл, пореден. Ние издаваме българската азбука, това е и краткото, на един алманах, който мисля, че е уникално издание. Той е над 600-700 страници, компресирани до около 500 няколко, с една мултимедия като подарък и с една книга. Тук може да видите много художници, една галерия в Търново, няколко художника от София, от Варна, един електронен роман, има автор с жива музика, Светла Георгиева, издаваме бардове. Това е вече 10-та юбилейна книжка. Представянето обикновено става с прожекция, с мултимедия, представяне макар и набързо това, което има вътре. Има няколко много интересни рубрики, включително медицина и литература, патология на писатели, които са си отишли класици. Много са рубриките, имаме специална политика за балкански литератури и се надявам, че ще ви покажем един продукт, който за съжаление в Стара Загора по някакви причини не сме представили, обикновено в София, в Пловдив, в Русе, в Варна, сега за пръв път. Така че очаквам Веско да бъде наш автор и вие да дойдете и да споделиме нещо, което е според мен всеобщо дело, то не е на Търново, защото това е на Националното общество за литература и изкуство. Това е алманах на България и той вече има редакционен съвет от Франция, от Украина, от Хърватска и мога да кажа, че е едно международно издание. Така че заповядайте, да не ви отнемам повече време. Благодаря. Значи, приключваме. Влязвам само за секунда в кабинета ми, в който са Владимир Янев и Христо Карастоянов. Аз съм лидера на Литературна лига Стига. Владо Янев е заместник лидер.
Христо Карашторнов е говорител. Влязохме и се скарахме моментално, тъй като аз заявих след дълги разговори, преговори и така нататък, аз по най-демократичен начин казах, обявявам тази вечер голямата награда на Литературна лига Стига за 2011 година на Веселин Стоянов. Между другото, той е първият носител на тази награда в 2000-та година вече в Казанлък. Тръгнахме от една шега и вече 12 години си разменяме такива награди, събираме се, говорим за литература, шегуваме се и така нататък и така нататък. Аз непрекъснато им казвам стига, те пишат колкото си искат повече. До сега има двама носители на наградата, класик номер едно. Единият е Христо Карашторнов, вторият е Владо Янев. За трети пореден път аз обявявам класик номер едно на България. Веселин Стоянов и му връчвам награда. Наред с това, той на 5 септември ще дойде на Дъбрава и ще се получи хурката. Това се върви заедно с една хурка, която се дава. Тогава се получише и хурката. А на всички вас, безкрайни благодарности. Много ви благодаря, че дойдохте. Това е едно от последните мои мероприятия, които правя. Много ви благодаря. Всичко добро. Кратък послеслов, нещо, което не беше споменато. Аз лично също благодаря на Веселин Стоянов за това, че открих нещо, което искам и вие да откриете, но сега мога да ви помогна. Светът на ескизите и неговия ред е като подредбата на човешките чакри. А, да. Благодаря това, за това. Това не го знае. Е, значи, нещо, което е това. Да, всички, които искат да се вземат книги, там ги има книги, да идват автора да надписват. Да, благодаря ви много.